Здравейте, хубави хора! Надявам се да ме гледате от вкъщи. Знам и аз си стоя от доста отдавна вкъщи. Липсва ми външния свят определено, но и вътрешния ми свят си има своите позитиви. И сега е време да го опозная малко повече. Да, ще пустим още малко вкъщи. Стойте вкъщи до второ нареждане, за да се прегърнем утре.